Казвам се Микола Гец. Аз съм главен агроном на фирма Кернел в град Виница. Намираме се в област Кировоград, Голованийски. В момента сеем рапица с Horsch Maestro 24 CX Liquid. Сеялката за редова сеитба Maestro Liquid е оборудвана с новата система за дозиране AirSpeed. Регулира се бързо и лесно и гарантира добро качество на сеитба и разпределение на семената в реда. В нашето стопанство от 10 000 хектара сеем две култури – слънчоглед и царевица. Благодарение на новата система на дозиране можем да сеем с тази машина с работна скорост от 16 км в час. Максималната скорост при сеитба беше 24 км в час и това без влошаване на качество. Всички настройки на тази машина се правят много лесно. Компонентите за настройване на машината се намират извън сеещия блок. Това е много положителна подробност, която отличава машината от другите. Сеялката за редови култури, която виждаме тук, има двоен бункер с капацитет от 3900 литра за течен тор и 5000 литра за семена. Това означава, че производителността на машината е много висока. През 2021 година засяхме 360 хектара за един ден. Две такива машини засяха общо 12 000 хектара царевица и слънчоглед през сезон 2021. С правилните настройки сеитбата може да работи с точност от 98%. Правильно налаштованої сівалки добиваємося точності висіву кукурудзи та соняшника близько 90%. За зареждане на двете сеялки използваме само две транспортни средства. Цистерна МАН с обем от 20 кубични метра за течен тор и КАМАЗ с товарач за зареждане на семена с големи турби. Винаги изчисляваме зареждането така, че количеството течен тор да е съобразено с количеството на семената. Това означава, че спиранията за зареждане са сведени до минимум и производителността на машината в полето се увеличава значително. Закупихме и машините с цел внасяне на течен тор. Това е така, защото течният тор изисква по-малко влага, за да се разтвори в почвата и осигурява бърз старт на младите растения. Течните минерални торове ги поръчваме на наши доставчици в зависимост от нуждите. Ние закупуваме торове само от водещи производители в Украйна. Ние използваме NPK стартов тор в различни съотношения. За царевица 8 към 24. 8 означава фосфор, 24 за калий. За слънчогледи 5 към 20 към 5. 5% N, 20% P и 5% K. Доцільність вирощування даних культур, тобто соняшника та кукурудзи в Україні. Слънчогледът и царевицата са изключително важни култури за икономиката на Украйна. В нашето стопанство слънчогледът се преработва в олио. Съобразихме сеитбооборота и закупихме тези сеялки. Заради войната делът на тези култури се очаква да намалява, включително и в нашата компания. Великою перевагою даної сівалки Horsch Maestro також є наявність системи AutoForce. Голямо предимство на Horsch Maestro е системата AutoForce. Поддържа прецизно полагане на семената на желаната дълбочина, дори и при неоптимално подготвени площи, и по този начин гарантира сигурно поникване. Машините, които купихме през 2021 година, вече имат 3 сезона зад гърба си. Имаме само положителен опит с тях. Постоянно работя върху оптимизирането на логистиката, работна скорост и навигация, за да се използва пълният потенциал на машината. И ако сравним машината с другите машини, с които работихме, за сега е номер 1 за нас. Ние, разбира се надяваме това да остане така. Вярвам, че компанията Horsch в бъдеще непрекъснато ще се съобразяват с нашите изисквания и желания и ще оптимизират техниката си. Определено ще останем верни на марката.